понеделник предстои премиерата на балета Шехерезада във Варна. Негов хореограф е директорът на балет Арабеск Боряна Сечанова, която пък сега е гост в нашето студио. Добро утро! Добро утро! Провокативно заглавие и много приказно Шехерезада. Как се стигна до поставянето на този балет в нашия град? От няколко години говорим за този спектакъл. Аз така го предложих на ръководството на Варненския театър, център за... Да, ТМПЦ. Да. Защото смятам, че самата балетна трупа е подходяща за изпълнението на този спектакъл. След това все пак това е един от шедьоврите на руската класика. Така от няколко години, когато гостувам във Варна, усещам доста руска реч, дори през зимата. Но разбира се и защото това е едно прекрасно произведение и смятам, че съм успяла по някакъв начин да го вплета в така съвременния тип взаимоотношения между мъжа и жената, защото това винаги е една така извечна тема. Факт е. Класически балет ли ще види на сцената или ще има и елементи на модерен танц? Да, естествено. Щом аз съм хореограф, така не може да очаквате съвсем класика. Но всъщност това е една, как да кажа, театър в театъра. Самото произведение, симфоничната поема на Римски Корсаков, тя е 40-минутна. Обикновено се играе с още някое произведение. Но пък аз съм разработил един цялостен спектакъл. Той започва като съвременен тип спектакъл, който навлиза в приказката и излиза от приказката. Така мисля, че така се създава един доста емоционален, бих казала, неокласичен спектакъл. Тоест има и съвременни елементи, има наистина и класически елемент вътре в спектакъла. Колко време ви отне работата по цялостната подготовка вече и завършването на Шехерезада? Доста. Смисъл такъв, че с самата балетна трупа ние вече малко повече от месец работим. Да, разбира се, за тях е ново, предизвикателно, но така веднага искам да кажа, че те работят при едни много сложни условия във Варна, защото така самата концепция на театъра е сложна. Тоест, влиза се от премиера в премиера в премиера. Това създава така една нервност в работата, дано наистина резултатът е добър. Но трупата в момента е така, има млади хора, има наистина и опитни артисти и един много приятен колектив. И аз съм много щастлива, че работя тук, защото не съм работила с тях близо от, може би, 10 години. Направихме един уникален спектакъл преди 10 години, който дори беше награден. Беше спектакъл на град Варна 2004, това беше Дон Жуан. И всъщност от тогава, като че ли така, не съм имала такова предизвикателство в вашия прекрасен град. Факт е, че за балетистите, както и за актьорите, когато работят с различни режисьори, респективно с различни хореографи, емоцията е различна, отношенията вървят по друг начин. В обратната посока как е? Вие като хореограф, когато не работите с балет Арабеск, усещате ли се по-различно? Да, разбира се, усещам се по-различно, защото, как да кажа, аз, когато не познавам трупата, естествено се притеснявам толкова много, колкото и съответно артистите. Но когато познавам трупата, за мен е много важно да се съобразя наистина с тяхния натурел, с тяхните възможности, разбира се, да ги дръпна напред. И, как да кажа, това е един взаимен процес. Дали ще успея наистина от тези хора, които аз ги виждам по този начин, да извлека нещо, което те не очакват, примерно. Но това винаги върви в двете посоки, защото, как да кажа, хубаво е да работиш постоянно с една трупа, но пък срещата с нови хора те
така мобилизира по някакъв начин, карате да бъдеш винаги в добра форма, защото нашата професия е такава, че много често трябва да показваш, вече така с годините това става все по-трудно. Така че наистина и за мен е това предизвикателство много голямо. Трудно ли се прави модерен балет? Вие сте участвала в много интересни проекти. Спомням си преди много време и с Борис Панкин правихте мюзикали. И въобще наистина много разнообразни неща в сферата на изкуството. Аз съм самата такъв тип човек, че някак си не обичам да се занимавам само с едно нещо. Чета по няколко книги едновременно. Така че наистина много обичам да се занимавам с различен тип танцово изкуство. Било то мюзикъл, дори опера, чисто така хореографирането на опера. Как да кажа, някак си самата за мен това е предизвикателство и наистина по този начин срещам много различни хора около мен. Аз мисля, че това е целта на изкуството. Все пак, особено на съвременното изкуство, когато имаме такъв тип мултижанрови спектакли и въобще всичко е много бързо, много така скоротечно, наистина трябва да използваме възможностите на по-голям и разнообразието в различните изкуства. Така че това е най-хубавото. Да не се чувстваме експерти само в една област, а наистина да имаме възможност да работим с много хора. Публиката възприема ли новото в традиционното изкуство? Да. Даже бих казала, че младия зрител, който ние се опитваме така да въвлечем в класиката, което е много трудно, защото то е обграден с невероятно атрактивен тип неща, като така телевизия, как да кажа, тие в момента, които текат всичките шоа. Да го изкараш младия човек, нали, да отиде в една традиционна театрална среда, говоря за опера, балет, музикална, защото на театъра е малко по-демократичен тип изкуство, е много трудно. Още повече в момента младите хора нямат такъв тип музикално образование, каквото имаше преди. Тоест в училищата, като че ли преподаването на история на изкуството, на музика, на рисуване, тоест арт, образованието е така доста назад. Затова ми се струва, че самите режисьори, хореографи трябва да търсят модели, с които да привличат младата публика, да им показват, че класиката е нещо прекрасно. Те го откриват с годините, но колкото по-рано го открият, наистина ще се чувстват по-пълноценни и някакси повече в хармония с този безумен и напрегнат живот. Трудно ли е да си хореограф в това съвремие? За мен не. За мен, разбира се, е лесно, защото така, може би това най-добре умея. Но, как да кажа, трудно е дотолкова, доколкото наистина трябва да въвлечем един по-голям брой хора около нас. Хореографията и въобще сценичните изкуства са колективни изкуства. Те не зависят само от хореографа, само от режисьора, а те зависят от много целия колектив, включително и работниците по сцената, шивачи. Така че наистина, когато има добър резултат, то е работа не само на един човек, а наистина на целия колектив. Стои ли по различен начин един балетен спектакъл на Варненска сцена и на сцената в София? Не бих казала, че е различно. Различно е дотолкова, доколкото тук имаме някакъв ограничен брой репетиции и присъствие, защото все пак едно е да си у дома. Нали, така да го кажа, имаш малко повече време.
от тази гледна точка е различно и по-натоварено. Но самия начин на представяне на спектакъл, самата работа по спектакъла не е по-различна. Дори в цял свят някак си балетните трупи се чувстват еднакво комфортно, защото ние с Арабес сме пътували много. Тоест живота на един балетен артист е еднакъв в цял свят. Той е така много емоционален и насякъде се чувстваш добре. Да поговорим малко и за публиката. Сигурна съм, че така хвърляте по едно око на салона. Пълнят ли се повече залите сега? Защото говорим, че нали, в времена на криза трябва да се подхранва духовното. Говорим, че хората сякаш се така, или си спомниха, или се научиха отново да посещават и балет, и опера, и театър. Културата да, им каква е? Много сте права. Наистина в момента салоните са пълни. Аз дори знам, че спектакъла вече е продаден Шахерезада, т.е. няма места. И това се наблюдава и в София, и във Варна. Наистина аз се надявам, че и самият тип спектакли, които се представят в момента, наистина излезаха малко от това клише, с което се обезценяваше, т.е. публиката. Аз мисля, че на публиката трябва да се представят стойностни спектакли, а не само развлекателни. И много се радвам, че така отмина тази тема, тази въобще вълна, в която публиката идваше само да се забавлява. И по някакъв начин това подценяване на публиката предишните 20 години доведе все пак и до нали, това откъсване на публиката от театъра. Сега на публиката се предлагат наистина доста богата фиш от музика, от балет, от театър с много сериозни заглавия. Аз виждам както класика, така и съвременни постановки, които мисля, че това е пътя. Тоест не бива по никакъв начин да подценяваме зрителя. Сигурна съм, че и зрителите ще оценят това, което вие правите и се надявам в понеделник, когато е премиерата на Шахерезада, който си купил билет, вече купил, няма за понеделник, поне няма шанс, но тези от вас, които отидат, уважаеми зрители, във Варна, тук в нашия град, да гледат Шахерезада, този спектакъл с хореография на Бояна Сечанова, да останат наистина впечатлени и доволни от това, че са направили този избор. Пожелавам успешно довършване на репетициите. Благодаря ви. И още по-успешна премиера. Благодаря ви.